Листните въшки безмилостно унищожават вашите рози и млади зеленчуци. Не бързайте да посягате към агресивните химически препарати. Запознайте се с калинките. Най-добрите и напълно безплатни пазачи за вашата градина. Една единствена калинка може да изяде до 5000 листни въшки през живота си. Но как да ги привлечете и задържите във вашия двор? Ето няколко лесни стъпки. Първо, засадете правилните растения. Калинките обожават цветя с форма на чадър. Копър, резене, кориандър и бял равнец са истински магнит за тях. Техните плитки цветове осигуряват лесен достъп до жизнено важния нектар и полен. Второ, осигурете им вода, особено през горещите летни дни. Поставете плитка чинийка с малки камъчета и малко вода близо до растенията. Камъчетата ще им служат като безопасна площадка за кацане, за да не се удавят. Трето, забравете за широкоспектърните пестициди. Те убиват както вредителите, така и полезните насекоми. И накрая, оставете им място за зимуване. Не почиствайте идеално всяко сухо листо през есента. Едно малко хотелче за насекоми или купчина сухи клонки ще ги задържи до пролета. Главното правило е: осигурете им храна, вода и подслон и те ще останат завинаги. Приложете тези лесни методи още днес и защитете растенията си по естествен път. Вашата градина ще разцъфти, а богатият урожай определено ще ви каже благодаря.